Здравейте! Много деца, когато са малки, мечтаят, като пораснат, да станат полицаи, художници, балерини. Питали ли сте се някога, защо няма дете, което мечтае, като порасне, да стане филмов продуцент? Сами аз, когато бях дете, в смисъл съвсем малко дете, исках да стана лекар. Или ловец на духове. Нямах пряко наблюдение върху тези две професии, но бях гледал достатъчно филми и достатъчно сериали, които да ме убедят, че като порасна ще имам необходимите качества да бъда отличен лекар или ловец на духове. Стигна се до там, че един хубав ден майка ми трябваше да поговори с мен. Каза, ела тук. Няма да ставаш ловец на духове. На моето искрено учудване защо, тя отговори, това не е истинска професия. Това е само кино, филм. Очевидно в моето съзнание трябваше да има някаква алтернатива. И единствената алтернатива, която виждах по това време, беше окей, ако няма да ставам овец на духове в реалния живот, ще се занимавам с кино. Ще правя филми и ще ловя духове там. Okay? Имах невероятната възможност да попадна за първи път на снимачна площадка на много ранна възраст. Бях на 6, беше 15 септември и вместо да съм в училище на първия си учебен ден, аз бях статист в една италианска продукция. Това, което снимаха, беше детски рожден ден и това, което искаха от нас, беше невероятно актьорско изпълнение, което включваше подхвърляне на балони, ядене на торта, преследване и игри цял ден, за което ти плащат накрая. Сега може да си представите как съзнанието на едно 6-годишно дете това изглежда като... Да, да, това искам да правя до края на живота си. Нещата при нас бяха още по-взривоопасни, защото имам двама по-малки братя, които по това време бяха на 5. И съм убеден, че знаете, че и за тях това изглеждаше като страхотен бизнес план. Okay. Минаха години и ние не се отказахме от тази идея. Трябваше да бъдем актьори. Проблемът беше, че никой не искаше да ни вземе да бъдем актьори в неговите филми. Решихме, че този проблем е решим. Ще станем сценаристи, ще пишем сценарии, в които ще играем сами. Проблемът беше, че никой не искаше да продуцира нашите сценарии. И се наложи да станем продуценти. Не знаехме точно какво означава да си продуцент, но имахме ясната идея, илюзия. Имахме ясната илюзия, че ние ще бъдем най-добрите актьори, сценаристи и продуценти изобщо. Дойде деня, в който навърших 18 години, скоро след това регистрирахме нашата продуцентска компания, започнахме официално да бъдем продуценти и кандидатствахме за държавно подпомагане за първия си проект, нашия гениален сценарий. Това са реалните резултати от тази сесия. За късогледите ще подчертая къде е нашия проект. Нашия гениален сценарий беше класиран на абсолютно последно място. Няма още 30 проекта надолу в тая таблица, окей? Това е цялата таблица. И бяхме далеч от предпоследното място. Това е момент, в който нормалните хора биха си казали, да, окей, пробвахме, не стана, или биха поне направили някаква преоценка. В нашето съзнание ние просто бяхме едни неразбрани гении. Да? И... Продължихме просто да търсим други начини да намерим финансиране и да реализираме проекта. Това, към което се обърнахме, беше варианта да работим с чуждестранни продуценти. И в моето 18-годишно съзнание този вариант изглеждаше последния начин. С една проста математическа формула. Намирам човек, пием достатъчно бира заедно и подписваме договор за копродукция, с който аз реализирам гениалния филм. Сега е момента да кажа, че не съм добър по математика. Никога не съм бил. Ето става очевидно. Това, което обаче беше ясно от тези наши ранни опити, беше, че е важно как представяме проектите си на хората, които ни финансират и ни подкрепят. Не е важно само ние да вярваме и да имаме илюзията, че ще бъдем най-гениалните сценаристи, актьори, продуценти. Важно е и хората, които ни подкрепят, да вярват в проектите. И така си отговорих на въпроса какво всъщност прави продуцента. Създава илюзии. Създава илюзии на първо място у себе си, че проектът ще бъде успешен, на второ
второ място у хората, които трябва да подкрепят този проект, за да бъде той реализиран. И след това идва момента, в който трябва да създадем илюзията от други хора. Тези други хора са екипът, който работи, за да се случи филма. На първо място това е режисьорът и актьорите. Ако тези хора вярват, че правят нещо наистина уникално, наистина значимо, тогава има смисъл. Тогава те дават всичко от себе си. И ние трябва да направим всичко възможно като продуценти, да защитим тази илюзия от тях. Ще ви разкажа един случай от миналата година. Бях изпълнителен продуцент на един късометражен филм. Беше приятен филм, че снимахме цяла седмица и в края на седмицата сме вече на последния кадър, последен кадър от филма, последен кадър от снимките. Всичко изглежда наред. Когато режисьорката поглежда кадъра, горе-долу това, и казва, има там едно кошче за буклук, което е ужасно. Ние сме оглеждали това място. Тя знаеше, че това кошче за буклук е там. Как реши в последния момент, че е проблем, не знам. Но това, което вие почти всъщност може и да не виждате на екраните в момента, за мен означаваше, че илюзията за режисьора е на път да колабира. Илюзията, че тя прави най-добрия възможен филм, е на път да се срути. И бидейки галантния джентълмен, който съм, и нежната ми душа позволи само едно решение. Да премахнем въпросното кошче. Ще кажете, това не е нещо голямо. Но истината е, че в съзнанието на режисьора това беше нещо голямо, което го правеше нещо голямо за мен. Преди години снимахме една копродукция с Холандия и Швеция. Там имахме малко по-сериозен казус. Очакахме да пристигне една скъпа бутикова кола, която трябваше да снимаме на следващия ден. Като колегите от Холандия казаха, моля те, намери българска транспортна фирма, защото ще е по-евтино. Няма да говоря за евтиното е скъпо, някакви такива български фразеологизми, но намерихме фирма и в деня, в който трябваше да доставят колата, ми се обадиха и казаха, имаме проблем. Като продуцент, последното нещо, което искате да чуете за бутикова, изключително скъпа, луксозна кола, която превозват през Европа, е имаме проблем. За съжаление, точно това се случи. Оказа се, че колата е станала на пълъчинка. Шофьорът е здрав, няма жертви, но колата беше буквално унищожена. И в рамките на един ден ние трябваше да намерим някаква кола, която да е нещо близко подобно, което да можем евентуално с някакви ефекти да замажем накрая. Трябваше да пазим тайната от режисьора, за да не получи пристъп на снимачната площадка. И трябваше да проведем цял такъв процес по управление на кризисна ситуация. Истината е, че за мен като продуцент между рязането на кошчето и катастрофиралата луксозна кола няма разлика. И двете означават, че илюзията в екипа ще се разпадне. Че те няма вече да вярват, че правят най-доброто, на което са способни. И това означава, че аз не съм си свършил работата, а не те. Това е снимка от последния ни филм. Това, което не виждате на снимката, е, че се намираме на деветия етаж. И момчетата от осветлението са се качили на парапета и буквално рискуват здравето си. Нещо, което аз им забраних изрично, нещо, което режисьорът им забрани изрично. Защо го направиха тогава? Защото те вярваха, защото от тях илюзията, че правим нещо велико и нещо, което ще си заслужава, беше жива и те не искаха да са хората, които ще са виновни за разпада на тази илюзия. Което ме отвежда до най-важния урок от снимачна площадка. Трябва да пазим екипа си жив. Окей? Да се грижим за тях. Ако те са добре, шансът филма да е добре е по-голям. И то значително по-голям. Най-лошият ми опит на снимачна площадка беше с една студентска продукция. Нямахме бюджет, нямахме опит, но това не е голямо извинение. Преди години не бяхме обезопасили един прожектор. Прожектора падна и удари операторката ни през окото, прекарвайки нощта с нея в спешното отделение. Аз се чувствах виновен. Аз чувствах, че аз не съм си свършил работата, чувствах, че не съм осигурил необходимите условия, за да се проведе продукцията. Това е момента, в който си дадох сметка, че да, за продуцента е важно на края на деня да има кадрите. Да, за продуцента е важно на края на деня да има филм, но за продуцента са важни също така хората, които работят с него. Или с нея. Дори когато тези хора му скачат по нервите. А повярвайте ми, екипът има навика да скача по нервите на продуцента. Особено режисьора, оператора, това са двете функции, които сякаш са създадени, за да ви нервират. На последния филм режисьор беше един от двамата ми братя. Оператора и с него се познаваме от години. Пореден снимачен ден трябваше да снимаме навън. Поглеждам прогнозата за времето предния ден, виждам, че ще вали. Сцената няма да работи на дъжд. В смисъл, няма шанс да се случи на дъжд и да е окей. Им казвам,
вижте какво, пичове, ще намерим локация вътре, някъде на сухо, където ще направим стената, няма да е проблем за сценария. Те казват, окей, така го правим. На следващия ден сутринта, любящият ми брат ме дърпа на страни и вика, виж какво, операторът е проверил. Има шанс, 3% шанс да вали. Окей? Правим го по оригинален план. Какво мислите се оказа? Не само аз съм зле с математиката в този екип. Запраска адски дъжд, с който нямаше как да се справим, освен да го изчакаме да мине. Дъжда мина, започнахме да снимаме, времето беше приемливо, облачно, снимахме няколко от кадрите и изведнъж изпече слънце. Това е проблем, защото ние после не можем да си монтираме сцената и тя да изглежда адекватно. Прекарахме следващите 5 часа, по-голямата част от следващите 5 часа, в нещо такова. Аз, режисьора и оператора, перили поглед в небето и радвайки се на многото сезони, които може да ни предложи един единствен снимачен ден. Казах ви, илюзията на първо място у вас. На второ място у хората, които финансират това, което правите. На трето място у екипа. И не на последно място, дори може би най-важно, илюзията, която ние създаваме като продуценти, е за публиката. Те искат да влезнат в киносалона, да остават проблемите си, тревогите си навън и да преживеят нещо различно, нещо уникално, което да им се случи там. Именно това е, което сме се стремили да правим. Всъщност най-големите ми, най-приятните емоции в моята кариера са свързани с срещата с публиката. Имало е хора, които са излизали от прожекции разплакани или широко усмихнати. Не са много, не казвам дори, че са близо до 50%, но имало такива хора. И за мен това означава, че за тези хора илюзията се превърна в реалност. А това е важно. Важно е да превръщаме илюзиите в реалност в един момент, защото в противен случай те ще спрат да съществуват. Има ограничен брой пъти, в които един зрител ще се довери, че твоят филм ще е най-хубавото нещо, което може да гледа в киносалона. Има ограничен брой пъти, в които екипът ти ще повярва, че да, сега си заслужава да се качи на парапета на 9-я етаж. Има много ограничен брой пъти, в които хората ще повярват, че твоя проект, твоя филмов проект е най-доброто нещо, в което биха могли да инвестират парите си. Именно за това е важно от време на време продуцента, освен да създава илюзии и да ги превръща в реалност. И иска ми се да ви покажа тази папка. Тази папка попадна случайно в ръцете ми преди няколко години. Написана на пишеща машина с гръмко заглавена киносценарий, абсолютно непредставителна, беше в някакъв кашон за изхвърляне. Разлистих въпросния киносценарий против всякаква логика и здрава мисъл. Той дори беше озаглавен кауза пердута. Ако това не е знак от съдбата, не знам какво. Но нещо в мен създаде илюзията, че това ще стане един добър филм. Години по-късно, се намираме на снимката на снимачната площадка на въпросния филм. Приключихме снимки преди седмица. Режисьорски дебют на единия ми брат. Другият ми брат играе една от поддържащите роли. Тримата сме сценаристи заедно с Златимир Коларов и тримата сме продуценти на проекта. Това, с което ми се иска да останете от днешния ден, е идеята да създавате илюзии за себе си в това, което правите, това, което искате. Създавайте илюзии и нека тези илюзии да бъдат смели, мащабни, грандиозни, нека да изглеждат почти неосъществими. Вярвайте в тях. Борете се за тях. Защото няма нищо по-хубаво от момента, в който те стават реалност. Благодаря ви.